Казвам се Иван Скипарнов, психолог, обучител, фасилитатор по програмата Трениране на успешни лидери. Част от екипа на Гордън Тренинг България. Ще ви запозная с теория за човешките взаимоотношения, която ще ви помогне да разберете по-добре себе си и другите. За всеки индивид, с който поддържате дадено взаимоотношение, вие си изграждате въображаем прозорец, през който виждате неговото поведение. Буквата P представлява поведението, което виждате в момента. Поведението е това, което наблюдавате. То не включва вашата оценка или интерпретация, а точното поведение, това, което може да бъде записано с камера. Мненията, чувствата, настроенията и мислите на другите не са поведения. За тези неща може само да гадаем, а подобни предположения никога не са абсолютно верни. В много случаи дори са крайно грешни. Когато човек се почувства етикетиран, осъждан или анализиран, той е склонен да заеме отбранителна позиция, а това би попречило на вас да удовлетворите собствените си потребности. Етикетирането ограничава способността ни да възприемаме другия в неговата цялост. Веднъж поставили на другия определена категория етикет, на нас ни е все по-трудно да си го представим в друга светлина и си създаваме стереотип за този човек. Най-общо казано, разпределяте поведението на човек в приемливата или неприемливата зона на поведенческия ни прозорец. Единствено от вас зависи как ще възприемете поведението. Ако не ви създава проблем, той е в приемливата зона. Ако ви създава проблем, е в неприемливата. Линията, която разделя прозореца, се движи нагоре и надолу и може да бъде променлива. Количеството на променливо и неприемливо поведение се повлиява от три основни фактора – аз, околната среда и другия. Ако някой си пее и върви по улицата, не би ви подразнил толкова, колкото ако е на съседното бюро. Ако някой случайен човек ви нареди кога може да отидете на почивка, бихте се подразнили повече, отколкото ако шефът ви каже, че не може да отсъствате по това време от годината поради служебни задължения. А сега става още по-сложно, защото разделяме поведенческия прозорец на 4 части. Зона, в която другият притежава проблем. Безпроблемна зона, това е моментите на висока продуктивност на работното място. Зона, при която аз притежавам проблем и зона, в която аз и другият имаме проблем. Това са конфликти на потребности или ценности. В курса Трениране на успешни лидери имаме конкретни и действащи инструменти какво да правите във всеки един от тези случаи. Аз съм Иван Скипарнов, обучител по програмата Трениране на успешни лидери.